Здравейте всички, които ме гледат, аз съм Алфаред. Тук сме не трябваше, така повтарям, трябваше да бъде Християн 123, ама не е. Ние сме Ultra Boys. И да ви кажа здрасти, пак. Ще стила в тая поредица. Искам да ви кажа, че ще правя каквото пишете, само напишете в коментарите нещо. Това е важното. Да знаете. И това съм аз. Чакай, спира. Чакайте малко. Ау. Така, извинете за закъснението, но просто имах малко работа. Това съм аз. Чакате, ще си чупя камерата. Не мога. Това е моят Adventure Map. Казва се Чили. Ето така. Падай във вода. Така. Това тук взимате двете кофи. Пълните ги с вода. От тук се качвате горе. Лаги. Така. Качвате се горе. Взимате нещо. Аз сложих едно рутен флеш. Може още нещо. После скачвате от тук във водата. Ама не падайте в чилито. Идвате тук. Тук няма да има бутон. Това просто тук съм го сложил. Аз съм на креатив. И така отивате тук. Ще натиснете бутона. По-скоро тук. Тук ще има един чест. Ще има една ръчка. Ръчката ще сложите ето тук. Ето аз тук ще счупя купчето. Влизате вътре и тук ще има една снимка на бутон. Пите снимката. Така. Вземете бутона. Слагате тук. И влизате вътре. Това ще е кучето, ако го нападне, трябва да го биете. Чакай малко. Да, не спях. Тук ще има портал към такова недъра или още наречен края. Не, няма да има. Върках се нарече. Тук ще има стрелвачка. Там сложа една статуя. Ще трябва да я оцелите. Ако не оцелите, след като оцелите, отивате при статуята. Ще има и тук една врата. Или траптор. Така го наречете. И ще има едно поле. Там ще сте приключили мапа. Това би. Извинете, малко го съм я зле. А сега слагам през закучето, аз го нареках Спарко. Не че искам да убия Спарко, но малко ми прилича на Спарко. Пък прасенчето ще го кръстя. Омега. Омега. Омега.
после края на мапа трябва да вземете прасенцето. И тук ще има едно в дупката тук. Абе, куче! Тук ще има скришна територия с диаманти и емералди. Къде е Спарко? Спарко! Спарки! Спарко! Есть. Спарко! Спарк! Какво прасенцето? Не, Спарко, не дей! Ош, куче! Ош, куче! Лодка. Лодка, не бягай. Лодка. Ух, чуть-чуть. Това такова не захващайте. Ще опитам да има портала, ама няма да има. Ако има, ще ви кажа следващия епизод. И това бях аз, Алфа Ред. Тук трябваше да е с мен Християн 123. Ние бяхме Ultra Boys и чао!